Джем Юмеров, почетен факелносец на мира. Джем Юмеров е младеж с ясни цели, чиято енергия и отдаденост не спират да вдъхновяват хората около него. Студент в трети курс по журналистика в факултета по журналистика и масова комуникация към Софийския университет Свети Климент Охридски, той е пример за усърдие и стремеж към съвършенство. С отличен успех през първите 4 семестъра, Джем не само защитава името на едно от най-престижните висши учебни заведения в България, но и утвърждава своя талант на национално ниво, като стипендиант и носител на второ място в престижната класация Студент на годината 2024 година в категория Социални науки. Неговата амбиция се простира далеч отвъд академичните успехи. Участието му в обменни посещения в Европейския парламент и Европейския съд по правата на човека е само част от стремежа му да се докосне до сърцето на европейската журналистика. Тези преживявания дават на Джем не само нови знания, но и вдъхновение за по-дълбока ангажираност с журналистическата професия. Активното му участие в Софийския университет показва не само лидерски умения, но и истинско желание да подобрява академичната среда. В проекта "Презентирай себе си със самочувствие" Джем помага на своите колеги да развиват умения в публичното говорене, основна характеристика за всеки успешен журналист. Джем не е само активен участник в академичната среда. Неговата страст към социалните каузи и доброволческите инициативи го води до работа с асоциация "Докосни дъгата" и Сдружение "Младежки гвардейски отряди". От срещите с вдъхновяващи личности като Христо Стоичков, Карл Луис и Бето до менторските програми в Черна гора, Джем демонстрира непрестанен стремеж да създава връзки и мостове между младите хора и културите. Признат с плакет на Министерството на отбраната за приноса си към родолюбивата дейност, Джем е олицетворение на младеж, който не просто следва мечтите си, а и активно изгражда бъдещето на България. Същевременно той се посвещава и на развитието си в спортната журналистика, работейки в спортния отдел на Актуално.com. Съчетанието от аналитично мислене, журналистическа прецизност и страст към спорта го правят безценен актив за медията. Историята на Джем Юмеров е пълна с ангажираност, страст и стремеж към нови върхове, качества, които го правят пример за младите хора в България.